Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5, където ще играем мини-игри. Като в днешният епизод направихме една от най-бруталните игри. Продължи доста време и за да разберете какво се случи, просто изгледайте клипа. А ако искате още подобни, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Да не забравяйте, че днес от 16.00 съм нажила в Facebook страницата ми, където ще започнем с GTA 5 Криеница. Нещо, което вие обичате адски много, след което ще видим какво ще играем. И на малко по-късен етап ще играем и доста ролплей. Около 4-5 часа най-вероятно ще видим. Също така, ако искате да използвате отстъпки в OZONBG, може да използвате промокодовете ми HEX21 и HEXPC21. А сега ви пожелавам приятно гледане! Ейде, почваме, колеги. Ай. Аз съм баш в центъра, това не ми. Фокс, играй! Обърнаха ме. На бица, срата на нашата ви. Дей би тъпия лагър, брат. Пак ли същия ще ме фокусираме, брат? Някакъв с тебе теф ме блъска мене. Ето ти кой искаш? Аре, махай ти се, бе. Аз ще го минам това. Не, куцак! Какво, бе? Боц! Искам да се спасе. За малко беше не ме обърнеш, брат. Добре, че съм с електрическа кола, че това нямаше да стане иначе. Къде идвам? Кажете ми къде идвам. А, ето го идвам, е, откъде? Къде идвам, чакай, къде? Ето го най-горе. Ей, то със събрачи, бе, най-то. Оранжево зеленя. Напредай монстър. Брат, къде сте му го? Аха. Червено име. Е, удяха го. Елате да убием Илянчо. Монстър е, защо мене удряш, слеп пет мръсен? Махаш от пет ми. Мене ми е краснал. Остиле, ти шо ме убива, Сили? Не, бе. Защото не те видях, че си ти, просто видях, че някой мина. Ако умра. Умря. Илян умря спокойно. Илян ще умря. Браво, убихме един тука. Ей, го и другия е някакъв фейкър, брат. Ох, мале. Ре, фейкър. Тота ли нуба умря, добре. Монстър е. Пак ли се въртиме? Сега изведнъж ще тръгне рязко, да знаете. Бъргът така, обаче. Мърдай, бе. Бати десинга, брат. Не, мале, на косъм. Добре, че някой не гори. Опа. Айде, почва. Хващам кенсър от това. Айде. Топич губих. Мидория. Оп. Газ. Спокойно, това е електрическо. Дори да не дам газ, пак ще мина. Да, брат, ама монстър се живее, виж го. Оле-ле. Аз искам да заживея. Не, ти имам да спали. Не, бе, скъл, бе! Аз е. Времето ти дойде. На мен или на теб? Или на скъла, не знам кой ти вида. Така, о май! Ето, Кенчо! Убих ли го? Не. Ам Кенчо ли, бе? Ам Кенчо. Ей го, макар, що е живо и то. А, какво? Физики! Физики! Монстър умря. Бре, то куп беше като некъв трамплин. Бате, той монстъра подскочи. Аз подскочих от нищото, карах си на равни звърш, когато ми отскочи. Скъл? Диман драк малко. Васил не се опитва да ги убива, той е ппп. А, моля! Убих 4 човека до сега! Да, 40 човека си убил само. Като включим мене. 69 гледаш ти, найс. А, така Васил умре. Ако се включи, ако скочи в началото ще се респауна. Бате, виж си горе ученцето, че да сървате гледа. 16 човека ме зяпа. Дарим, че ще умря 2 човека. Ще гледам скула, бе. Аз ще умря. Ай, аз ще умря. Не. Ще умря. Не! Исках да го убия, брат! Зави! Зави в последния момент! Не! Е, те ме бутнаха, бе, брат. Колю! Колю! Айде, точно на време. Те само някой български, брат. Илян, Колю. Илян, Колю. Само българчета. Оле-ле! Майката, брат, контент 0, брат, няма да снимам на тия тъпи Иванек, брат. Бей от тук. Добре дошъл в моят свят. А, по таван съм. Обърнах се, това помощ ти игра, брат. Искам да живея, бе, Колю! Колю! Е, те ма мъдръсът. О, Илянката ме спаси, давай, Илянка, успей. Охо, двама умират, двама умират. Илянка, чакай, ще гледам Илянката. То ще се засили за мен, бачи. А, не, то се... Ооооо!
О, не! Това ми хареса. Коста Рика. Коцинка не. Асинка е, умирай. Не бе, коце бе, мизерник малък. Ей, брат. Аре, Коло, Коло, Коло! Избутах ли Коло? Убих го! Айде! Коце, убих Коло! Чули Коце, дължи ми живот! Чо лагва така, на вас лагва ли ви? Да, а, не, спомнят, че лагва, ама десинга е ужасен. Коце, бе! На мен ми и лагва. О, шот. Извиняй, шот. Мизерник! Всичко е калкулирано. Чорт, извиняй, чорт. Айде, Макаши, умирай! Умирай, Макаши! Шорти, извинявай, брат, не видях, че си ти. Монстра, моля те, не мене. Аз ще имам Декстър. Вижте скъл, Коко. Оле, то ние сме тук всичките. Айде, по скъла. Бих Декстъра, така. Това се е най-лесно, принцип. Макаши! Василе, попречи ми да удара Макаши. Ама, аз се пази просто. Бих Макаши. Браво. Къде сме? Кой ще убия друг, ето. Уби Мишо. Мишката. Не слъхех. А, чакай, внимавайте, колите подскачат тук лошо вече. Мишо, ела тука, Мишо! Оп. Е, мога мърдам, бе, брат! Не се дава обаче. Леле. Оооо, аз умря. Мишо умря. Не. Айде, скъла. Айде. Айде, скъла. Лата ми. Не, бе, монстре. Какво не, бе? Ела тука. А, не, колата ми трамплин! Не, исках да го убия! Ще изчакам да дойде равен терен и да го убия. Може да не махни се. Защо? Така. Да го убия аз. Брат, моята кола е много по-лека от неговата. Не, ние не мога да се пипаме в момента, никой не мога да прави. Да, буквално. Ние ще умрем тук от нищо. Не, посмей сам. Ааа, колата ми е по таван! Чакаш ли, спаси. Помощ! Убийте котсто! Не, може да изнасяме. Аз сега прием. Да не то убивате, бе. Ще се с мен да го убия просто. Бе, защото от са мен, близки от шкил. Василе! Е, отказа! Не, колата ми заби. Не, Умри. Yes. Така. Мисля, че я карам, я. Монстър, умря ли? Не, не успях да се убия. Аз съм сериалическа кола, аз най-малко съм добра. Абе, са... Какво ви прави, бе? Я... Е... Моля, кола? Бъгва, всичко бъгва. Да. Кола ме гони, не те ли я съм скъл? Не им дава и победи. Василе, защо мен? Виждам те, тук. Ма кто ме гони, бе, брат? Аз се крия зад скъл от Васил. Василе, не! Не, разтъпи ме! Ще да разтъпи, сега ще умра! Yes. А, той ще отива. Не! Добре. Скъва! Ми, убий го, бе! Да, бе, да. То не мога го помръднете. Айде! Брат, ние не мога да се мръднем въобще. Това е. Глей! Мене купчето ще ме убие, не знам за вас! Скъл, защо не се срещнахме да убием Васил, бе? Не! Това е най-дългата битка в историята, брат! Вижте се, бе! Абе, аз като имам съм отборник, винаги му помагам, докато не дойде времето да умре. Пата ми мина през бука, не! Оооо, монстъра! Човек! Колата му мина през... Какво? Един лефна. Бро. Добре, аз се завървам. Аз това... Мале, какво стара, бе? Аз не се боля за мъртъв. Аз съм при вас, ама съм дух, не ме виждате. Играта няма право да ме убие така. Ааа, не! Ще се чаластрим до утре. Аре, просто някой от вас да умре, бе, дразма. Ето го, скъла! Нали знаеш, че на тебе ръда ще дойде куба да те засмуча? Майко! А, скъла го. Теб ще засмучи как. Бате, млъкни! Що аз не ми засмуча куба? А, ето засмука го! Не! Изплава! Той е флап, Джак! Дръж го така, че ли го засмуча. Окей, следващия път ще го засмуча, скъла. Да, така работи монстър е да. Да, така работи, така ме уби. А, ето засмука го. Брат, защо само мен не засмуква този капъл мъкъл? Не го засмуква, не, при него не го. Брат, не знам на къде да дам, мене куба ме изхвърли, май. Знаеш, кое е най-интересното при мене, аз си виждам как и тя ги засмуква, ама и мен ме засмуква, ама мен също си ме засмуква, да изпитам. Ама тъй не ги, нали? Да. Умрях. Не, дар му по-хубав спаун.
Ужас! Знаеш, че загубихме, защото купа каза обичам... Нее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 eееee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 
тук няма да цял ден да стрима. Я, монстър разел като моите кола не мога да повярвам. Вече имам нужда да изкасвам колко. Куцак! Какво е? Бъбутъж бе! Ле! Тука е грозна картинка просто. Да си помисля дали добре, а то пич ме таргет още от предната игра, бат. Ай, що те пазате? Не! Мари, как задържах, въй! То сега ще го... Так да не умря. Това беше добро. Много хора умряха. Помощ. Не. Паси, сега псаха чески тормоз! Леле! Пълен качамак! Пълен качамак! Аз между другото не мисля до сега какво се случва и просто на рак... от съдбата ми показваше. И на мен е така! Някой ме избута, брат, и убих на остров. Аз карах безсъзнателно. Хайде на Василе. Чакай. Пак ти вързане, брат. Това е с Нерото. С Тракса. Как може, как да си такъв... Какъв е тоя късмет, бе? Видяхте ли го това с Тракса? Една синя платформа не падна, беше стъкнала. Докато беше зелен цвета. Аз си взех тракс. Така. Айде блъскайте се! Те там не се блъскат. Еее. Ти блъкни, че си сам на рампа и нищо не правиш. Еми аз съм... Да. Я те пусна да те гледаме къв си жалък. Е, това е жалко. Мисло, ти не си жалък, това което ти се случва е жалък. Пред теб. Умря. Споко, убих го. А чакай, това е заедно, това е заедно. Убий го, убий го, това е късметлината, трябва да умре. Да, готово. Не, Тракс беше. По гръза се разпознават с Нерутата и Тракс. Като поганите. Стой малко, че много обича... Е, топиш много обича ме блъска. Розово. Бабаитите и баяните... Умря ли? То за тебе мащо питат и убива Силе. Да, знам. Той само това иска, виж. Коце, имам въпроса. Ама то пич мен ме таргет на миналата игра, брат. Умряха. Проблема е, че мен всички искат да ме убият. Коце, въпрос към теб. Затова играеш с друг стим. Какъв въпроса е... Кое беше с червения гъс? Бабаита или павяна? Ох, добре, то пиче ме уби, благодаря ти. Ама... то няма значение с къв стим, тъй като му видят на стрима, кой е батеш, какво име е. Да, да. Май двамата има, май двете животни. Ма някои, които нямат такъв... Оранжево! Ей! Бо, настръхнах, брат! Пусна се густа и настръхнах. Не знам дали е от яденето или от те. Лошо ако настръхваш от мен. Да. Така. Един умря, нали? Ама не се блъскат. Брат, искам да ми се падне Switch. И настръхвам. Обичам ли хот дог? Куче, питаш ме дали обичам хот дог като яденето или уния куче да деца? А, вече има черни платформи, трябва внимавам. И двете ги обичам. Сиво. Ей, сега няма да го оцелят! Знай ги си. Абе, то пич да има бус. Това всъщност ще е ужасно. Кюфтета и кебапчета с кола? Тюнер с кюфтета и кебапчета. Това ще е гад. Това ще е ужасно. Брат, кюфтета и кебапчета седят с питка. Брат, аз го блъстах натам, защото е слаб! Той пича не вижда се оранжевото пред него. И аз да завия натам и той ме блъсна. А, чакай, той има още 3 рунда. Чакай, бе! Син Бокук. Къде е Куцака? Кот, сега да се пазим, че двамата умряха в началото. Къде си? Не му вярвай! Не му вярвай на монстъра! Къде си бе? Аз съм старен. Монстъра така го изиграха няколко пъти. Добре, значи аз ще посетя живота да убия Ники, брат. Да, бе, брат! Ето тук е гот място, монстъра. Ето тук е сега. Да, бе, знаеш кой е него? Сега ще спадне бяло. Не бе, брат! Не те бутам! Дай му! Удри! Айде! Всички долу! Жив е шорта! Жив е! Жив съм! Изкарахме те! Виж го! Брат, не видях, че е шорта! Не видях, че е шорта! Гледам някакъв рандом стои там! Зелено! Монстър не! Монстър е, внимай! Умри! Ай! Направиха ми рампа! Чорт, жив ли си? Да, жив е. А, не е жив. Ама той жив, ама не мога да разбера. Право ми... Никой не сте пуста. Не, чуме, аз гледам някаква радълка, не ти виждам името. Засилвам се към него и изведнъж гледам шорта, като го пусна вече.
Смисъл, аз ви направих място да може да се поберете двамата и отидох на следващата рампа и ти някакво... А, ще го удара. Не бе, аз не знаех, че си ти. Аз дори не те видях, че си там между другото. Дори не, на последния момент видях, че има човек там. Жлъто. Жлъто. Там на жлъто. Айде! Декстър, че умря. Декстър. Ох, бях тръгнал назад преди да е... Лабораторията на Декстър. Пуснат пода. Не, помощ монстра е в гавската. Кавката ли бе? Оба. Оба. Бяло. Ето, мъртво. Емпо бело, емпо черно, с помощта му е чудесно и се завъртя. И циклона ми му изгасна двигателя, защото лекочко ме завъртяха. Ей така ме подбутнаха и двигателя ми спря. Е, не можа да тръжка. Ай, то гори! То гори! Брат, то гори, трябва да се си мога някъде. Монстър гей, аз съм за късмет. Пържени картофки с месо. Така. Да само картофи и, и месо ли знаете, бе, хора? Айде, бе, приятел. Е, Джулия. Здрасти, коце, е гръмна. Аз? Монстър е Юведжета. Да, е това, Василий. Да, споко, стар... споко, аз го завъртях, бе, коце. Не, говорим за Юведжета, аз се срещам с Юведж. Кафяво? Те сега ще объркат кафявото. Леле! О, то падна сам. Браво, браво, браво. Юведжета има и Юведжета. Едно в едно. Едно в едно. Иначе Юведжета обичам. Пълнени чушки с улица. Поправи жаре, макай са, айте, пелак. На мен ми е писано всъщност такива. Умря ли? Затова не се взима мен. Ма брат, това е много тъп тъп. Айде! Дърпай, коцио. Просто ужасен, за нищо не става. Уха! Не успях да спечеля повечето неща, но пък се представих изключително добре и стигах до финалите. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до следващия път!